стартира специализирана полицейска операция срещу търговията с гласове. Това съобщават от МВР. Акцията ще се провежда на територията на цялата страна и ще продължи до изборния ден. Основната й задача е противодействието на престъпления срещу изборните права. 20 са сигналите за купуване на гласове, получени до момента в Националния оперативен щаб, отговарящ за провеждането на изборите по данни на МВР. Те се проверяват и по някои от тях се образуват и досъдебни производства след набавяне на необходимата оперативна информация. Създадена е и нова организация за предстоящите избори, чрез която да се завиши контролът за получаване, разпределение и отработване на сигналите. Освен по обезпечаването на изборния процес, ще се работи и по противодействие на конвенционалната престъпност, както и по установяването на лица, обявени за национално или международно издирване. Друг от ангажиментите на МВР е и охраната на изборните материали. Общо над 20 000 служители на Министерството са ангажирани в процеса около подготовката и произвеждането на парламентарните избори в страната.